Как? Латитуде пише. Подарък, искам подарък. Подарък. Сега всичко ще видим. Klein, aber fein. Малък, но фин. Но фин? Какво означава това? Знаеш ли какво е това? Не. Това е... Чакай да го отворим. Какъв е тази? Това е на Playboy парфюм, само че за дами. Знаеш ли как се изважда? Как? Е така. Фащаш го и съвсем лекичко го изваждаш нагоре. И сега, тук виждаш ли тази дупчица? Да. Съвсем лекичко така, може да си пръснеш на... Не искам. Няма да си го хаба. Това е съвсем мъничко, само да го опиташ. Съвсем мъничко. Обаче като се пръскаш, дай да го пръснем един дали ще ти хареса. Съвсем лекичко. Е така. И не повече. За да бъде дискретно, да не е много натруфно, като минаваш, като лъхне отдалеч, съвсем леко трябва да е. Миризма трябва да е съвсем лека. Съвсем Не дискретно. искам вече Monster High. Да, сега. Това ми се добавя към началния край. Как да го отмина да го махна този тема? Значи ще по средата. Е сега, Тонче. Значи това го видях, викаш, не знае. Това като го натиснах ми излезе добавяне. Избрах графични обекти и ми се появи този прозорец. Как да го Чакай махна? малко. Ти нямаш ли такова, Тони? Нямаш ли указания за телефон? Нямам радост не го даде. Аз знам, че е от радост, но защо нямаш указания? Добре, ти не знаеш как може да го махна. Искам Monster High. Да натисна върху иконката и да я махна. Е сега, Тонче. Е сега. Ако искаш една другата сега да пуснем детето филма. Monster High. Ох, си чакай малко. Хареска ли ти подаръците? Първо да кажи. Честно. Честно. Хареска ли? Я кажи. Мики Маус! Мама, виж! Там Джери! И това слънче. Какво е? Еми, прилича ми на Мишле. Мишле. Не е ли Мишле? Шле. Нощата за воля! Ох, мамо! Сръпа! Аз така изяждам, Нашето съкровище. защото е много сладка. Много е сладка, много сладка. Тя да не е уморена. Да не иска да спинка си. А що да ям? Помощ! Си нищо не става. Ще стане всичко. Сега, Тонче, всичко ще направим. Искам Monster High! Искаш обаче и аз искам един подарък от теб. Значи как? Не си ми дала целувка още. Цувка. Да махна яка. Мога ли да зареда телефончето? Това попадна батерията. Може ли аз да го заредя? Си моля. Аз искам! Така като правиш, ме притесняваш повече, защото не съм свикнала с телефон. Гушни, Чичо. И аз с това моето изучаване. Сега Тонче ще го направим. Сега. Сложи как да махна. Сега ще го направим. Но трябва да удовлетворя желанията и на двете дами. Добре, контакт, къде мога да включа това? Навсякъде. Където тук искаш. до пръснокачките за... Може, да, може. Мали нашата колко фотогенична. И какво? Ти ли си моята глезла? Я кажи. Лезга! Голяма глезла е. Тя е нашата глезла, мамо. Най-голямата. Ама супер голяма е. Аз съм Сиси. Тя е нашето сладурче.